Чакате, аз му дам. Оставям на камерата тук. Когато на стояние ще се настояне, че да се върне от стена, но може. Имам добро да чакам, да чакам. Те си страш. Само малко, мами. Аз той да си метна гърба от другата страна, да се разкрача, той не. Не. А не, там си мисля. Не мога, защото кръста на не мога да мога сега. Сега не, аз съм потрошена. Чакам, ами чакай, брочи. Дай на мама. Пак е нещо. Държ го за краката, че не можеш. Ето ма, който ми сте, ето кончите, ето зайче. Ето ма, дома, слънчето. Единия крак не ще. Не, мамо, не. Бродиш той, мамо, мир. Стой, бебе, мир. На мама, му страшно. Бродиш той, мамо. Броди... Гуши ме те, мисли. Мама, слънчице, аз трябваше да въздуха. Тихо. Мари са малко наляво за ти. Иска пръка да му се изтоне повече. Готово, мама, готово. Значи, маменце, няма вече, мама, свърши се, маменце, свърши се, бебе. Готово, бебе. Мама. Той изтърплив. Боче, мама, както е бебе. Няма боче повече, няма, мама. Готово, мама. Браво, мама, маменце, браво, мамче, браво ти си. Мама, писко той. Мама, следък. Роденко. Айде, мамо, да си ходим. Искаш ли да си отивам? Или си си нас тук? Си си нас или боти? Броди. А майка, жената не се оплакала, кръче, нищо. Не, а тя знаеше. Не, от сега не викаш, че беха да нападе. Какво? Едни път да докарваха едно куче с... На 12 февруари. Е тук от тялото беше за знак. Не, тук, грешка, е тук. Една бела с петна мара. Не има значение. А тя замина. Нахапана. Ама не също. Това беше старо някакво. Не, тя беше млада, тя беше на една годинка, но беше излъзнала от... Така се беше преместила. Да, има снимки деца като за реклама на клиниката. Много хубаво тук да бъдаха снима на много красива снимка. Едната снимка е много хубава. Я ще отчера ги преместила. Закари и там на комодата. Та, нещо ще кара. Ама от това дето тук я бяха накапали. Нищо не има. Тя какво беше ли? Да. Ти ще чика това без проблем. Не, беше старо това. Не. Ти говориш за това първото грамата. Стара травма, не става куче. А стара травма на една седмица или някъде бяхме открили. А, да, ти викаш 14 да си изкривяват костите. Че не, и ми тогава съм я видяла аз. Кога е станало? Вече беше протува мисло, бе. Той ти иска някой да го пусти, да не му закача каченцето, да го подава. Да, тя му да ви души. Не, моите хубавци за по-мърлен, колкото мърлен. На дивана? Още веднага на дивана се качи да лежи. С другото куче. Кой това? Тази са щупени, което беше изядено. А другите пристигнали ли са добра? Той би стигнала ли? Да, пратила ми, че пристигнала 6:30. Тая жена говорих и тя да ми изобая. Вчера бех успяла да си отвори имейла, докато бех на летището още. Аз нямам телефон, но ще иди върна отговори тя, ако с телефон да ни звъни. Има проблем, Митал, как? Чакай, Брали. Ето къде ще им чухаме. Брали, чакаме. На същото место, като на... Ето как изглежда стара галерия. Това е толкова, да го изпънеш. Не, ама това е стара ли? Ми, предполагам, че да.